Хора, аз съм Васи, долу на BG, долу на Gaming, долу на Vlogs и в днешното видео ще играем Fortnite Blitz Royale с Анди, BG, долу на Gaming и Кобрата. Почнахме. Васи, долу на... Браво. Абе, wait, I love you, like I love you. О, с дашовете. Не е вярно, това не е най-хубавия. Най-хубавия. Готин е, ама... Най-хубавия е той, който е с това. Той, който като тича ще прави невидим. Той е най-хубавия, защото ти дай. Цигани. На мен ми даде митик пистолетче. О! Абе, брат, дай ми тъпата карта, бе! Циганин, дай я! Абе, на клипа ще се види какво правим. Тя ти е долу вляво, бе. Ма тя май на целия отбор така. Еми, йонката ми открадна. Тук е на мен. О, екзотик помпа на мен и тая къде ти спира спринта. Не знам какво е. Дед? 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 И аз наприх повече от вас вече. Абе, чай аз да вия дали съм починал да снимам, че ако не съм го починал. Добре, починал съм. Аз имам екзотик. Анди, ти биеш ли се? Кобрата стана с 7 кил повече от мене. Що бега, бе? Тук имаше човек. Да, ето го е там. Чай да го хитна първо. Дето. Митик голдфиш! От зона ли се самоубива? Еми, хора, връщаме се другата игра. Хора, даде ни един доста хубав медальон. Това е доста хубав медальон, да, става. Не ми да да стрелям! Лагва ми! Не е вярно! Не аз! Анди ти го взе! Дед? Ние имаме безкрайни патрони, вижте! И ние само с пистолет ще играем тази игра. Ние с пистолет ще играем, тази игра ще играем само с пистолет, ще стара едно предизвикателство такова.
не, няма как да стане, брат, ще играем. Ще си играем хубаво. Дед? Соплени обиждаш, бе. Ще играем другата игра с такова предизвикателство. Ама сега, брат, ни се паднаха. Сега виж какви... Кое? Екзотик пистол. Я само да го видя кое е. Аз имам 6. Дед. Чай се хилна. Чайта се хилна, чайта се хилна. Пазете ме. Не, играй с мене, Софри. Абе, малко драма да има. Ех, на едно ти го оставих. На едно го оставих. Yes! О, ме те готвиш! Кора, дайте последния да го убия с Mythic Goldfish. Аре, последния го убиваме с Mythic Goldfish. Той е последния, сега е последния. Да. Не, Mythic Goldfish е по-срам. Един приятел иска да джойне с нас, да джойна ли? Ама той е много добър. Той е много добър, таман да си напълним склада, Айде, 250! Mythic. Ние ще снимаме видео за канала, брат. Да, би трябвало да. Дайте реди. Брат, последния го убихме с Mythic Goldfish и то в крака го оцелих. Ока. Са приключваш ли? Добре, той приключи. Хора, чакаме в другата игра. Здравейте, хора, вече сме в другата игра. Да, това е само... той е тъп, защото само... Вижте какви пистолетчета ни даде. И мене, май заради медальона. Да бе, ама за първи път пуска с такива, май е... Гледайте, еймбота, брат, еймбота. Да, сега и другите с такива пистолетчета, лад, защо? Дед? Брат, аз с това къде нали се правя така настрани с тия пистолетчета съм много добър. И на мене. На мен ми даде Enchanted
влей нещо си там пак. Абе е това. Той аз имам помпа, ама ги стрелях само с пистолетчета. Браво, Йоанка! Аз защо съм толкова далече от вас, бе? Абе, брат, ако ти умреш, дори да ти е махната, нали, самата карта, ние мога да ти я купим. Аз имам 5000 голд, така че спокойно. Стига, бе, брат. Който уби? Чай, сега трябва да намеря някакъв. Абе, чакай, бе, няма да мога, аз съм. Ай, аз не съм в зона. Ай. Откъде? Да, те са с метик помпи. Ми хора, тази игра не успяхме да спечелим, така че минаваме друг. Хора, променихме решението и ще пуснем една игра и на револт. Така, хора, вече сме в револт играта. Пуснахме вече билд най-накрая. Иначе, Анди, по-добре, аз мисля вече да правя фрейс ревюто, защото, брат, 800 и там колко човека са ме гледали едното видео и за да може и аз да се почувствам малко известен, като излезна навън. Нищо съм малък. Дето? Не, нито един от шорта не ми се абонирал за къде. И той ще си покаже лицето на лайв, кажи. И аз си покажа... Да, не. Да, и аз ще си показвам лицето на лайв. Ребут. А ти как ми обра лута? Аре, само умирай. На едно иначе то. Аре, сега като много ми взимаш лута, умирай. Не знам. Какво е това бургерче, бе, Анди? Какво ти е това бургерче за... Ма това не е тоя. Дай ми лута, че ме ръшкат. Брат, ти се ти кога да ми дадеш лута, лохо. Да го беше пуснал още в началото. Ма поне имаме по 3... Аз имам 3 кила, Най-много от вас. Анди, един те ръшкат отзад. Дете. Не можах да... Ай! Хитнаха ме. Хитват ме. Брат, от две страни ме бият. Да, вече направиха спаса да стреля с такова. Нормалната помпа, където е, нали, по принцип е спас, просто е зелена. Вече го направиха
От сива до целия спас. Не. Целият спас, брат, да се чува като истински спас. Дед? Дед? О, мамут! Хора, някой има ли патрони за мамут? Анди, може ли патрони за мамут? Анди, може ли патрони за мамут? Горе на теб съм. Ами брат, имам буквално един патрон и един, нали, си е сложен в мамута. Дай го, бе! Тогава ще ме накрая да дойде. О, патрони, сега имаш, моля те! Моля те! Thanks. Не си ми. Как не го хитнах във въздуха, моля? Чай! Давай, браво! Чакай, стой. Абе, брат, стой, вашек да дойде да си взема лута и да ги изкъртим. Абе, Йоне, соприя ми взимаш лутовете, бе, брат. Бати... Гадняра си. И сам... Абе, нали викаше, че ти си бил много добър, бе, много си слаб даже. Аз не съм загрял, ама съм по-добър от тебе. Крак. Дед? Да, знаме. Единият е дед. Иначе... Абе, брат, аре, помогнете ми, бе! Добре, аз не мога да разбера Йоан, брат. Вика, аз съм много добър, па накрая умира през 3 секунди. Да, бе, да, не ръшкате цялото лови. Двама човека са те ръчнали. Абе... На мен ми... Стой са. Импулсни! Като си в те... Ма защо така импулсни и се връщаш, бе, брат? Чая, вие колко време имам? 18 минута, добре, имаме. Да, мой. Син. Дед? Мале, то как можеше да ме убие? Уан, те са добавили оръжието от балистик. Анди, те са добавили оръжието от балистик. Че аз се хилвам. Тук има уметките. Ми чакай, бе, брат, аз се хилвам. Дед? Пали кацаме на същото място. Йоане, да идвам ли на същото място да опитаме да ги убием тия? Знам, и са много с мамути. И брат, от всека да ме бият, как да стане? Знам. От отдавна ги има. Колко е времето? Добре. Имаме 20... Имаме още 10 минути, хора, за тая игра, да довършим до тогава.
Ако спре по време на... Докато играем, съжалявам. Ама няма как. Толкова време имам за игра. За видео да правя. Не е с спас. Откъде? Ма мен ме бият трима. Аз... Йоанне, живе... Абе не едитвай, ама ти не едитвай. И сега, Йоанчо. Аре, брат, хитни, бе, Йоанчо! Доби го. Браво. Ай, как шаха ме снайпнат. На едно е. Анди, кацни тука, кацни при мен, къде умрях там. Той там е на едно, ама се хилва с мините. Йоанне, внимавай! Сам си! Йоанне, тапак! Ма защо се биеш, като сме... Йоанне е много тъп. Ами, аз нямам време. Еми хора, това ще бъде за днешното видео. Дано да ви е харесало. Ако ви е харесало, лайкнете, последвайте ме. Моля, последвайте ме, ще съм много благодарен. Лайкнете и, както казвам в последните 2 видеа, на 50 абоната си показвам лицето на живо. Айде, чао!